Добро утро, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Останете с нас и в следващите минути, защото ще говорим за ендокринна система, хормони, хормонален баланс и дисбаланс при бременната жена и по принцип, естествено, как COVID-19 повлия на ендокринните заболявания. Представям ви моя първи гост днес, доктор Веселина Яначкова, ендокринолог от болница Щерев. Здравейте, здравейте и добре дошли. Благодаря. Благодаря, че сте при мен. Директно започвам с това. Защо хормоните и тяхната регулация са от голямо значение за нашето здраве? Хормоните и хормоналната продукция, въобще ендокринната система, е в основата на съществуването на човешкия организъм. Хормоналната система заедно с нервната система са тригерите в това ние да съществуваме, да сме живи и да имаме баланс в организма, да функционират нашите органи и системи правилно. Кога един човек осъзнава, че проявява симптоми, които да го насочат към преглед при ендокринолог? Или когато друг специалист насочва към ендокринолог? Много често, особено при по-млади хора, ендокринните нарушения остават известен период от време скрити. Защото много често отдаваме умората, общата отпадналост, която имаме, безсънието, наддаването на тегло или прекомерната загуба на килограми на начина ни на живот. Но понякога зад всичките тези оплаквания стоят ендокринни нарушения. И едва тогава, когато наистина тези оплаквания нарушават съществено качеството на живот, хората търсят и медицинска помощ. За съжаление, понякога и твърде късно. Така че алармиращи симптоми като обща умора, отпадналост, безапетитие или прекомерен апетит, прекомерно отслабване или наддаване на тегло, трябва да навеждат на мисълта, че има артериална хипертония, нали, така, да не изглежда подхвърлено допълнително, но трябва да навеждат на мисълта, че в тялото може би се случва нарушение в някои от ендокринните функции. Повече генетични ли са ендокринните заболявания или се дължат на начина на живот? Ендокринните заболявания имат комплексна генеза, т.е. комплексни са причините за възникването им. От една страна наследствената предиспозиция, всеки от нас носи нещо като заложено за отключване на определени заболявания. Факторите на средата са от съществено значение. Стреса не е на последно място, той е тригер на много нарушения, не само ендокрини, онкологични заболявания, диабет, хипертония и така нататък. Може ли да се излекуваме напълно от ендокринно заболяване или само да го регулираме във времето? Някои от ендокринните заболявания се лекуват много успешно. Но за съжаление повечето са хронични или с хронично рецидивиращ ход и за съжаление лечението е до живот. Какво означава хормонален дисбаланс? Аз не го харесвам това понятие. Много се разпространява. Това е любимия израз на хората – хормонален дисбаланс. Много широко е да се каже, той има хормонален дисбаланс, защото за мен това означава да са нарушени на всички нива ендокринната система на всяко едно ниво. Просто обичам да казвам, има нарушения в определена ендокринна функция. Дали ще е по отношение на щитовидната жлеза, там има нарушение в хормоналната продукция. Дали ще е по отношение на застомашната жлеза, за изява на диабет, дали на надбъбречните жлези. Но повечето хормони се влияят едни от други, така че нарушенията в една функция може да доведе до нарушения в други. Така че много е комплексно и много е трудно да направим една дефиниция на хормонален баланс и дисбаланс в човешкото тяло. Може ли да се обобщи дали жените или мъжете по-често страдат от заболявания на ендокринната система и кои по-често се обръщат към специалист? Ами ние жените сме по-загрижени за здравето си. Мъжете страдат не по-малко често от нас от ендокринни нарушения. Просто те наистина обръщат малко по-малко внимание не на здравето си, а на проблемите, които могат да имат и оплакванията, които могат да имат. Така че да, определени ендокринни заболявания са с по-голяма честота при жените и доказано в науката те се срещат по-често. Но дали това е защото просто ние жените се изследваме по-често или действително полът има особено значение за изявата на точно определени заболявания, също е много условно да се каже. Но като цяло да, процента на жените, страдащи от ендокринни заболявания, е по-голям. Трябва ли и какви изследвания да си направи бременната жена или пък тази, която прави опити за зачеване? Жената, която прави опити за зачеване и има затруднение
С забременяването, да, прави редица изследвания на редица хормони, щитовидни хормони, полови хормони, когато се налага надбъбречни хормони, хормони на хипофизната жлеза, защото затрудненията в забременяването може би се крият в някакво ендокринно нарушение. Но и не само, разбира се, затова съвместната работа на акушер, гинеколози и ендокринолози е важна. Докато вече забременялата жена, тя търси нарушения, ако вече ги знае, изследва в посока хормонални нарушения, които познава, които лекува, или ако в хода на бременността нейният лекуващ акушер-гинеколог прецени, че състоянието, изследванията й показват възможност за съществуване на някакво нарушение. Тогава да, тя търси помощ от ендокринолог и изследва определени показатели. А само при жената ли може да се открие хормонален проблем при трудности за забременяване? Не, разбира се. Имаме двойка. При мъжа също има нарушения, които могат да бъдат в основата на проблема. Така че, когато разглеждаме една двойка, ние разглеждаме репродуктивния им проблем като цяло. И от страна на жената, и от страна на мъжа. Търсят се винаги причини в двамата. Винаги ли бременните жени са много по-емоционални? Наистина ли това се дължи изцяло на хормоните по време на бременността? На хормоните се дължи. Определено на нивата на хормоните, на високите нива на естрогените. Да, бременните жени са по-чувствителни и по-емоционални. И да, наистина, хормоните са в основата на тази емоционалност. Има ли нещо, което е хубаво да се пие по време на бременност? Нещо, което да се добави към нашето меню, така че да се регулират тези хормони? Бременната жена като цяло не може да пие хаотично различни препарати и медикаменти. Винаги сме с повишено внимание, когато трябва да назначаваме определена терапия на бременната жена. Когато става въпрос за чист хормонален проблем, да, тя се лекува по начина, по който трябва. Когато има хипертония, да, това са медикаменти. Но като цяло бременната жена трябва да си приема определени добавки, определени хранителни продукти, с които да се подпомага този процес и нейното здраве, пък и здравето на нейното дете. Тук говорим за продукти като витамин D, калци, фолиева киселина, защото на всички е ясно, че бременните жени трябва да започнат приема на фолиева киселина още преди забременяването. Така че това са все продукти, които по един или по друг начин ще повлияят правилното протичане на бременността и благоприятстват изхода на бременността без осложнение и за майката, и за детето. Във втората част на предаването днес ще говорим повече за репродуктивното здраве и за това, което трябва да прави една жена, докато е бременна. Бих искала с вас сега да обърнем внимание и може би върху най-честия, или поне на мен така ми се струва, то е някаква пандемия от притеснения и болести, свързани с щитовидната жлеза. Така ли е наистина? Всяка втора, трета жена страда от някакъв проблем с хормоните на щитовидната жлеза? Щитовидните заболявания наистина са с много голяма честота и не е въпросът, че всяка втора жена. Просто наистина хората вече се изследват и достъпът до лабораторни изследвания, до специалисти е много по-голям. Както и възможността хората да правят тези изследвания. Така че не става въпрос за това, че тези заболявания са повишили честотата си. Те винаги са били с много голяма честота. Просто сега ги доказваме много по-лесно. И да, те са с много голямо значение, социално значение. Какви са необходимите изследвания? Трябва ли само хормоните да се изследват или и структурата на щитовидната жлеза? Разбира се, че структурата и хормоните са важни. За да поставим правилно една диагноза, ние трябва да сме сигурни какво се случва с хормоналната продукция, каква е функцията на щитовидната жлеза и, разбира се, начина, по който изглежда. Има ли структурни промени, има ли образования в нея, притесняват ли лекаря тези образования, има ли нужда от допълнителни изследвания. Това определя и какво ще бъде лечението. Има ли някаква възраст, в която най-често, в която честотата на това заболяване, на проблемите с щитовидната жлеза, можем да кажем, че е най-активна? След 20, между 20 и 50 години наистина са много широко застъпени. Не, че ги няма при децата, разбира се, и децата страдат от щитовидни заболявания. Възрастните хора също по правило след определена възраст като цяло щитовидната функция намалява, но когато говорим за заболяване, най-засегната така е активната възраст на хората. Това, което нарушава ежедневието им, това, което пречи на работата им, така че да.
Кои са най-честите симптоми? Може би едно от най-цитираните е редуциране или качване на килограми, но какво друго? Когато можем сами ние да забележим, че имаме някакъв проблем с жлезата. Зависи вече в каква насока. Има случаи, в които хората започват да отслабват, да имат сърцебиене, да се изпотяват, да са тревожни, да не могат да спят. Тогава това са симптоми, свързани с повишена функция на жлезата. В други случаи наддават на тегло, лениви, апатични, сънливи. Това говори в посока намалена функция. Така че трудно е да се отдиференцира и да се каже да, точно това е проблема и това са оплакванията. Те са комплексни и не е задължително всички оплаквания да са изявени при един и същи човек. Нека да разграничим Хашимото и базедова болест, защото това са двете най-често срещани състояния, когато има проблем с жлезата. Тук става въпрос наистина за съвсем различни състояния. Базедовата болест и Хашимотото са автоимунни заболявания. И така обхваща така наречения автоимунен тиреоидит. Но при базедовата болест превалират в тялото на човека специфични антитела. Наричат се стимулиращи щитовидната жлеза антитела, които я карат, най-общо казано, да свръх да произвежда хормоните си. При Хашимото има пък други антитела. Разбира се, и тези стимулиращи тироидеята антитела могат да бъдат налични, но там нещата са малко по-различни. Тироидите на Хашимото, независимо каква е антитяло продукцията му, също може да протече с една фаза на повишена функция на жлезата. Така че много е тънък момента и наистина въпрос на познаване на заболяванията да се разграничат двете състояния с, разбира се, изследване на специфичните антитела. Винаги ли е необходимо да се контролират, което и да е от двете заболявания, с медикаменти? Да. Няма как. Защото има случаи на жени, които казват, че са си правили изследвания, хормоните им са в норма, но антителата, за които говорите, са много високи или пък под нормата. Тогава какво трябва да се направи? Тогава се следят хормоните. Да, тогава не се пие, но заболяването съществува. Тук говорим за Хашимото, което се намира в така наречената еотироидна или фаза на нормална функция на жлезата, но тогава се следят, защото тази фаза е кратка. Обикновено последва най-честата фаза на намалена функция след нея. Така че проследяване. По какъв начин проблемът с щитовидната жлеза може да повлияе на забременяването? Създава ли трудности? Създава и намалената, и повишената функция на щитовидната жлеза могат да бъдат една от причините за инфертилитет при жената. А и не само при нея, и при мъжа, защото щитовидните хормони отговарят за нормалното, както вече казах, функциониране на тялото на човека. Повлияват хормоналната продукция и на другите хормони, говоря за половите хормони, за това как ще се развива оплодената яйцеклетка, как ще се имплантира, има отношение към частотата на спонтанните аборти, на осложненията в хода на една бъдеща бременност, така че щитовидната функция е от изключително значение за репродуктивното здраве. Преди малко казахте, че част от ендокринните заболявания се лекуват напълно и много успешно. Тези на щитовидната жлеза сред тях ли са? Не всички. Тоест, не всички. Хашимото то си остава за цял живот. То не може да бъде излекувано. Не, човек, който си има автоимунната болест, я има за цял живот. Тя си остава. Това означава ли, че човек цял живот трябва да пие някакви хапчета за регулиране на нивата на хормоните? При една намалена функция на щитовидната жлеза, да. Когато автоимунният процес е унищожил щитовидната тъкан, няма откъде да се произведат хормоните, няма как ние по друг начин да си ги набавим. Трябва да си ги приемаме до края на живота. Промени ли COVID-19 честотата на ендокринните заболявания? Да, съществено. На мен поне в моята практика ми прави впечатление, че хората, които имат нарушения в функцията с функцията на щитовидната жлеза, значително промениха се стойностите на техните показатели за дълбочи се хипотироидизма или пък в друга посока отново се отключиха, отключва се хронично рецидивиращия ход на една базедова болест. Съществено се променят нивата на кръвната захар при пациентите, които са с захарен диабет, така че да. И не само, разбира се, ние не можем да говорим само за двете заболявания, но пък и време няма да стигне да говорим за всички, но да, промени се значително. Често ли покачването на килограми или пък рязкото редуциране на тегло са свързани с хормонални проблеми или по-скоро с това, с което се храним, начина по който живеем? Рязката редукция на тегло, да, може да бъде свързана с нарушения в
функцията на, например, и на щитовидната жлеза. Една базедова болест е свързана с хиперметаболизъм и хората отслабват наистина. Един декомпенсиран захарен диабет също може да бъде свързан, особено при млади хора, с редукция на тегло. Що се отнася до наддаването, да, редица хормони и редица заболявания могат да влияят и да благоприятстват наддаването на тегло, но тук съществено значение има и начина на живот. Ние няма как да трупаме, ако не внасяме калории. И отново, за забременяването, може ли и наднорменото тегло, затлъстяването дори да повлияе на забременяването на жената? Много съществено. Затлъстяването си е болест. И тук не говорим само за естетичния проблем, но заболяването е едно състояние, хронично заболяване, си го разглеждаме, което само по себе си е ключ към съществуването на други такива, като диабет, хипертония, както вече казах, рак и не на последно място репродуктивните нарушения, защото едно затлъстяване при жена с инсулинова резистентност съществено променя функцията на яичника, променя съотношението женски и мъжки полови хормони, а това оказва влияние върху нейния фертилитет. Често се говори за това, че 70-80% от имунитета на човек се изгражда на базата на това колко здрав е неговия стомах, на базата на това с какво се храни, какво приема, дори като добавки. Как човешкият микробиом влияе и върху хормоните? Човешкият микробиом е една много голяма сфера, която все повече се изучава и наистина все повече навлиза в практиката, защото и тук не говорим само за чревно здраве. Това е, приема се, че на практика ние се раждаме с определена флора, която превалира в едни или други количества. Така че една дисбактериоза на ниво черва съществено може да повлияе различни процеси в нашето тяло и съществено да промени начина ни на живот, имунната ни система, общото ни здраве, телесното ни тегло. Така че от изключително голямо значение е здравата чревна флора и разбира се, това да поддържаме здрава чревна флора в условията и на пандемия, в условията на начина по който живеем, в стреса, антибиотиците, които широко се употребяват, е много трудно. Още повече се усложнява. Много съществено, дисбактериозата е много широко застъпена и това разклаща сериозно здравето на хората. Затова пък в помощ ни идват различните пробиотици, които могат да се използват от хората. И сега сред едно най-ново движение са на един български производител от серията Pro-Lac. Те наистина подсигуряват едно добро здраве, добро чревно здраве и подпомагат съществено чревния микробиом. И нормализацията на хормоните, доколкото разбирам, защото всичко в организма ни е свързано. Всичко в организма е балансирано, така че това съществено повлиява и благоприятства общото ни състояние. Дори за превенция важно ли е да пием пробиотици, просто за да предпазим себе си? Да, това повишава нашия имунитет от голямо значение. Всеки трябва да ги приеме. Разбира се, това не е панацея, не можем да живеем по този начин, но аз, например, на моите пациенти в есенно-зимния период, началото на есенно-зимния период или преди пролетта, винаги препоръчвам, защото тогава сме най-уязвими, най-незащитени, имаме нужда, прехождаме от един сезон в друг, имаме нужда от промяна, имаме нужда от здраве. Това дава стимул. Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Мисля, че бяхме изключително полезни за нашата аудитория. Благодаря и аз за поканата. Ендокринологът доктор Веселина Яначкова от болница Щерев беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. COVID и бременност, вакцинация за бременни, защита, антитела. Според Reuters, ползвавайки се на проучване в Израел, бременните жени, вакцинирани срещу COVID-19, може да предадат защитата и на новородените си деца. Достоверността на изследването беше доказана и в Съединените щати. Жена, вакцинирана с Moderna, роди бебе с антитела. Има и други такива случаи в последните седмици. По темата COVID и бременност в следващите минути ще разговарям с акушер-гинеколога доктор Даниела Савова, лекар с над 20 години опит, управител на медицинския център Репродуктивно здраве към медицински комплекс, доктор Щерев. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте при нас, доктор Савова. По-уязвими ли са бременните жени към COVID-19? Има ли вече яснота по този въпрос? Да, естествено, че бременните жени са по-уязвими към COVID-19. Знаем, че по време на бременност защитните сили на организма са по-ниски и затова може бременната жена по-лесно да се зарази. До сега
Нашите пациенти, които са преминали през тази инфекция, говорим за предишният щам, който е, някои имат много леки симптоми, а други за няколко дена имат тежки симптоми, но с противовъзпалителни и антибиотична терапия нещата преминават. Ние правим едно проучване в нашата клиника за ехографската характеристика на плацентата. Тъй като се установи, че няма вертикално заразяване на бебето по време на бременността и след раждането, плацентата спира този вирус, но пък прекаралите COVID бременни след раждането, изследването на бебетата показва, че те имат създадени антитела. При всички случаи. Така че случаи антителата преминават, да, но вируса не преминава вертикално към бебето. Заразяването и многото от случаите, които бяха споменати за заразяване на бебето след раждането, става или от майката, или от персонала, който, нали, води раждането. Затова пациентката, която и родилката, която е с момента с COVID-инфекция и ражда, след раждането бебето се отделя от нея, докато при нея отпаднат симптомите, отпадне вируса и тогава вече тя може да си бъде заедно с своето дете, за да може да не се зарази бебето. Знаете, че бебетата имат след раждането имунитет и антитела, които са от майката и те са по-малко уязвими на COVID-инфекция, въпреки съобщенията, че и доста от бебетата имат COVID-инфекция след раждането. А подозирахте ли вие, лекарите, че и след вакцинация ще се появят случаи на предадени антитела от майката на плода? Естествено. Нали, затова казахме, че антителата се предават, но не и вируса. Така че вакцинираните бременни могат да бъдат спокойни, че няма да предадат вируса, но ще създадат антитела и в своите бебета. Доктор Савова, какви са препоръките? Ясно ли е вече дали е безопасно за бременните да се вакцинират? Защото включително Български експертен съвет по акушерство и гинекология препоръча да не се вакцинират. От друга страна от СЗО казаха, че вакцините са безвредни. Да. За COVID-19 много неща станаха ясни, но прекалено много неща не са ясни. И за това има спор дали една бременна да се вакцинира, за да може да се предпази от инфекцията, или да не се вакцинира. РНК ваксините не дават някакви отражения в състоянието на бременната. За РНК и ДНК ваксините, комбинираните, още не е толкова ясно, но не би трябвало една бременна да се вакцинира до третия месец. Споменахте РНК ваксините, а да, векторните ваксини там различно това са, ли? Това са РНК и ДНК ваксините, са векторните ваксини. Да. До третия месец, защото до третия месец става органогенезата. Ние още не сме изучили действието на РНК ваксините, така че е хубаво до третият месец бременната да не се вакцинира. И все пак, знаете, че вакцинирането е едно решение на всеки човек дали да го направи. Много са въпросите, които ни се задават на нас, лекарите, но все пак решението става на отделния човек дали да бъде вакциниран. Вие имате ли пациентки, които биха искали да се вакцинират, които проявяват такова желание? Много малко са пациентките бременни, които искат да се вакцинират. Повечето от пациентите, тъй като аз съм в областта на репродуктивната медицина, на които предстоят манипулации, дали ще бъдат инсеминации или инвитро оплождане, ни питат, задават въпроси дали е хубаво да бъдат вакцинирани. Становището, което е от 3 до 6 месеца преди да се започне някаква манипулация, могат да бъдат вакцинирани. Това важи и за жената, и за мъжа. Ако правят опити за зачеване или точно ще има така някаква интервенция, трябва да се да бъде 3 до 6 месеца. 3 до 6 преди месеца дава не преди започване. Не по-малко 3 месеца. Да. Макар че все пак в последно време излизат и много изследвания, за които няма значение дали непосредствено преди манипулацията или пък примерно когато пациентите решат да правят бебе, трябва да се предпазват от ваксините.
По време на COVID-инфекцията много от пациентките забременяват. Бременностите си вървят. Нямаме, не забелязваме намаляване на бременностите или пък намаляване на ражданията. Да. Може би се увеличават спонтанните аборти. Това го забелязахме миналата година, септември, октомври, ноември месец. Но дали това се дължи на COVID-инфекцията, никой не може да каже. Вероятно, те първо ще има проучвания по този въпрос. Много неясноти има. Има ли научни данни дали бременните жени могат да бъдат по-чувствителни към новите варианти на вируса, за които все по-често чуваме? Да, новите варианти по принцип са по-вирулентни и с по-тежки осложнения. Да, наблюдаваме по-лесното предаване на инфекцията от човек на човек, промяната на оплакванията, които са от началото на пандемията и един вирус винаги мутира, той гледа да остане жизнеспособен и тези мутации предизвикват различни оплаквания, както първоначалните. Могат ли те да бъдат различни от тези на, хора, на жените, които не са бремени, на останалите хора? Не. Еднакви са. Да, еднакви са при всички. За съжаление, няколко бременни жени, включително и в България, загубиха битката с COVID-19. Да. Застрашени ли са дамите от рязко влошаване по време на бременност? По-рязко, отколкото в останалите с случаи? COVID, да. Които са с COVID. Да. Естествено, да. Най-вероятно това зависи от товара на вирус, който се възприема в организма. Знаем, че вирусът се реплицира. Той заразява всяка клетка. И най-вероятно товара, който поема, води до тези тежки осложнения. Освен това, и различните придружаващи заболявания също оказват голямо влияние. Както гестационния диабет, затластяването, както говорихме за наднорменото тегло, преекламсията, свързана с бременността, повишаването на кръвното налягане, оттоците, задръжката на белтъци. Така че тези допълнителни придружаващи заболявания утежняват състоянието на родилките. Двуплодната бременност също. Какви са препоръките ви за дамите, които са бременни? Как да се грижат за себе си по време на COVID-пандемията? Пък и за двойките, които правят опити за зачерване? Да. Основното е предпазване. Предпазване, дистанция, носене на маски, по-малко срещи, в по-малък кръг. Нека да си останат само в семейството. На всички ни е много тежко да бъдем затворени, да не се виждаме с приятели и както сега времето вече се разхубавява да ходим по заведения. Така че единственото нещо, което е да се пазят, да спазват хигиенните навици, които се изискват да бъдат много предпазливи в срещите си и дори и ходенето на прегледи. В клиниките, в които се наблюдават бременните, взимаме много строги мерки, хигиенни и противоепидемични мерки. Знаете, може би това е едното пък от най-така безопасните места, където бременните могат да отидат. Доктор Савова, кои са най-честите проблеми, пред които се изправят двойките с трудности при зачеването? Най-големите проблеми и може би най-големият проблем е изчакването. Забързания начин на живот, гоненето на кариера и работата увеличават годините на стерилитета. Увеличават изчакването на двойките за бременност и раждане на дете. Искам да кажа, че колкото по-млада е жената, толкова по-лесно и по-бързо става забременяването. По-лесно е износването на бременността. Тъй като с годините се увеличават нарастването на миомни възли, увеличават се хипертониите, увеличава се диабета. Това нещо влошава износването на една бременност. И колкото двойката е по-млада, толкова по-лесно и по-бързо става забременяването и износването на бременността. Хайде и сега по-безпроблемно. Да кажем, колко да. По-млада, какво означава така, по-млада? Сега... И може ли да се обобщава или пак е индивидуално, зависи все пак от здравето на всеки един партньор? Да, разбира се, индивидуално.
Според Световната здравна организация, когато жената е до 35 годишна възраст и една година желание за бременност не е постигната, това се води вече като стерилитет. И след една година започват първите изследвания. Двойките да не се притесняват да потърсят помощ от специалист по репродуктивна медицина, защото колкото по-рано се открият причините, толкова по-лесно и успешно е лечението. Когато ние разглеждаме една двойка като цяло, не разглеждаме отделно причините при жената и причините при мъжа. Обикновено те са комбинирани. Какви причините са 50 на 50, но в последно време забелязваме, че мъжкият фактор се увеличава спрямо причините, които водят до възпалителните процеси, които водят до запушване на маточните тръби, при жената хормоналния дисбаланс, който може да доведе до нарушаване на овулацията, до нарушаване в менструалния цикъл. Какви са изследванията, през които партньорите трябва да преминат, ако е минала тази една година и те отиват при специалист по репродуктивна медицина? Сега първо се прави щателна анамнеза, защото е много важно, освен годините на жената, годините или месеците стерилитет, изследванията, които се правят са в началото на цикъла между 3 и 5 ден изходните хормони, които са женските полови хормони, пролактина като стресов хормон и хормоните на щитовидната жлеза. За да има бременност, да стане бременност, жената трябва да има овулация. В яйчниците се намират едни мехурчета, ние ги наричаме фоликули, които генетично са заложени. Около 400 фоликула дават яйцеклетки, които могат да доведат до бременност. С напредване на годините, броят на тези фоликули намалява, намалява яйчниковия резерв. И затова след 35 години на жената, след 6 месеца незабременяване, говорим за стерилитет. Освен, че намалява яйчниковият резерв, се влошава и качеството, морфологията на яйцеклетките. Яйцеклетките и сперматозоидите са най-чувствителни на външни въздействия. Това са стрес, различни пестициди, химикали, външна среда, радиация. Дерматинните органи са най-чувствителни на тези вредни фактори. Това са и външните фактори, това освен вътрешните, които фактори споменахте преди малко. Да, а вътрешните фактори са вече храненето, начина на живот, тютюнопушенето, алкохола. И стресът със сигурност е... Стресът със сигурност. И външен, значи, и вътрешен фактор. При двойките, които имат репродуктивни проблеми, стресът е като порочен кръг. От една страна стресът води до незабременяване, от друга страна пък незабременяването води до стрес. Допълнителен стрес. Допълнителен стрес, който още повече ескалира. И ние виждаме пациентите, които са спокойни, оптимистични, как при тях нещата стават много по-лесно, отколкото тези, които са притеснени. Затова във всяка клиника има и, освен специалисти по репродуктивна медицина, има и психолози, които много помагат на тези двойки. Да, но всеки пациент и всяка двойка трябва да се изгради една защита. Ние, лекарите, сме също психолози, защото на нас поделят много от нещата, които ние може да им помогнем в преодоляване на този стрес. Как влияе микробиомът върху репродуктивните способности? Да. Сега, човешкият организъм съдържа и е дом на огромен брой микроорганизми. Едните микроорганизми са патогенни, които могат да доведат до инфекции. Малко повече са условно патогенните микроорганизми, които стоят на едно ниво и когато има някакви външни фактори инфекция, те вече предизвикват заболяване и по-голямата част са добрите микроорганизми и това са бактериите, вирусите, които ни защитават. На всяка клетка в човешки организъм се падат по 10 клетки бактерии. А генома на тези микроорганизми надвишава генома на човек с 150 пъти.
добрите микроорганизми са тези, които ни поддържат здрави, които ни разграждат хранителните вещества, които ни дават енергия, които ни снабдяват с микроелементи и с витамини. Така че поддържането на една нормална микробиома в организма е свързано с човешкото здраве, а и оттам и репродуктивното здраве. Означава ли това, че не само по време на бременност, а и преди бременност, когато двойката планира, трябва да се започне специфична диета или да се приемат някакви хранителни добавки или някакви конкретни хранителни вещества и за мъжа и за жената, които да подпомогнат този процес? Да. Така е, защото в съвременния начин на живот и храненето, което имаме, не е достатъчно да се снабди организма с необходимите хранителни вещества, витамини и микроелементи, както казахме. И затова едно балансирано хранене с необходими хранителни вещества е ключът и към репродуктивното здраве. Не може да си набавим необходимите хранителни вещества, които са необходими както за хормоналният баланс, така и за нормалната микрофлора в организма, ако не приемаме допълнителни хранителни добавки. И за тази цел има така наречените пробиотици. Аз искам да кажа, когато сина ми беше малък, и всеки ден в ежедневието се питахме какво ще вечеряме, какво ще се храним. И той казва, мамо, има ли едно хапче, което сутрин като го приемем, да бъдем сити за цял ден? Да си набавяме всичко необходимо. Да, да бъдем сити, да не огладняваме цял ден. Значи такова хапче до сега не е измислено. Но има измислени натурални хранителни добавки, които не поддържат здрави за цял ден. Те не заместват, нали, нормалното хранене, но те заедно с балансираната диета, с внасянето на необходимите мазнини, въглехидрати и белтъци, не поддържат здрави. И затова пробиотика и още от латинската и римската цивилизация. Пробиос означава за живот. И бащата на пробиотиците, Илиан Мечников, който в началото на 20 век открива ферментиралото кисело мляко, тия добри микроорганизми, които са лактобацилите, вече в състечение на времето се променя и определението за пробиотиците. Пробиотиците поддържат нашето здраве, нашата имунна система. Повечето микроорганизми добри микроорганизми се намират в червата. Те се намират в едно равновесие. Тези добрите, лошите и другите микроорганизми се намират в една симбиоза, в една екосистема. И всичко може да наруши стреса, начина на живот, храненето, различните антибиотици могат да променят тая биосистема и да се отздраве, ние да минем в болестно състояние. И именно тези пробиотици ни помагат ние да поддържаме, освен нормалната чревна флора, да поддържаме и при репродуктивното здраве и вагиналната флора. Тъй като нямаме много време до края на предаването, конкретно какво трябва да съдържат пробиотиците? Пробиотиците трябва да съдържат хранителни вещества, трябва да съдържат лактобацили основно, защото лактобацилите, освен млечнокиселите бактерии, характерни и подобряващи нашата микробиома в стовашно-чревния тракт и микробиомата на влагалището. Така че лактобацилите са допълнително, се включват в хранителните добавки и в пробиотиците. Ние имаме уникални български препарати, които са наречени космическа храна. И защо? Защото преди 30 години български учени от млечно-киселата ферментация на
киселото, българското кисело мляко, са създадени космическите хранителни вещества. Препоръчвате конкретно български пробиотици? Точно така, защото те са 100% натурални, съдържат много лактобацили, включени са и допълнително екстракти от микроелементи, от витамини, които са необходими както за репродуктивното здраве, така и за качеството и морфологията на яйцеклетките и на сперматозоидите, така и преди забременяването, необходимите вещества, по време на бременност, дори след кърменето. Те са различни видове? Те са различни видове. Това е българската фирма Пролакт, която основният препарат преди бременност, по време и за кърмене е Пролакт Пренатал, но има серия за жени, серия за мъже. Има Пролакт Детокс за изчистване на вредните вещества от организма, за мъжете Херкулес, като подобрява хормоналното състояние, намалява оксидативния стрес, който е много важен, както и за жените, за нормалния баланс на хормоните. Много ви благодаря за това участие с полезната информация за всички, които планират дете или пък в момента са бременни. Доктор Даниела Савова беше мой гост. Това е финалът на предаването ни за днес. Бъдете и следващия път с Healthy Morning и останете с програмата на Code Health. Довиждане!